Здравейте, приятели, в едно леко продължение на 25-ти епизод. Просто австралийските матчове са доста изкушаващи от време на време и единствените за игра толкова рано. След първите два фиша останах с 12 евро, които играх all-in на живо на матча Brisbane Roar срещу Western Sydney. След като домакините поведаха в петата минута, и играх да падна още един гол на полувремето и над 2,5 като цяло в матча. И се получи. Гостите вкараха към 30-та минута или 35-та, не помня. Мога да проверим, разбира се. И в 45-та обърнаха даже матча с страхотен гол на Божидар Краев, който до този момент не знаех, че играе там, но ето, че го разбрахме с една печалба на петък 13-ти. Божидар Краев, 2 на 1, 45-та, ето 35-та, 1 на 1. 1,60, 12 евро за 19,39. Избихме двата сутрешни фиша преди още да са почнали. Ако сами не се избият, ние вече сме ги избили. Крайен резултат на матча 2 на 2. Така че даже и над 3,5, както искаха, предлагаха. Можеше да се играе, но аз съм по-сигурно над 2,5. Успех до вечера.